Така ти красивата къща, това обаче ще е тук на ъгъла. Жестока, просто невероятно. Не мога да се сетя. Е, тук от тази страна на околовръстното ли беше или от другата, ма от тая, от тая. Това беше 90 и... там, втора, трета година, нещо такова. Организираха такива автобусни екскурзии да ходиш да си купуваш коли от Утрехт, от Холандия. И понеже една моя учителка от Вилхен Пик си беше, тя беше по математика и фирмата й се казваше Леонардос. И имаха автобуси. Аз и към майде с Леонардос ще хода до Утрехт. Малко време, това беха стари автобуси. Значи как влезнахме в Сърбия? На първите каси. Спира на касите, плаща, потегля и затега главината, задно лево колело, затегна главината, почна да вие такова. Дойде сервис, смениха лагера, това в Сърбия. И за няколко часа, докато дойде сервиза, за един час смениха лагера, тръгнахме и в Германия, как кара, директно блокира главината и седехме там на магистралата цел ден. Дойде някакъв немски автобус ни взе да ни кара. Обаче той пазар беше в сряда или в четвъртък. Не мога се сета в Утрехт. И беше минал. Ние много се забавихме. А иначе организираха, нали, преводач, там кой не знае език. Такой преводач взима и той комисионна от всека с пазарена кола там. И... пътуваме, нали? В смисъл, той пазар приключи. И... първия магазин едно време за авточасти на Симеон беше на... те беха тризнаци. Трима, обаче един я починал от рак и останаха близнаците. И... и той беше в автобуса и си говорим, защото аз па на него съм продавал, аз тогава на части разпродавах много коли. И от мен беше купувал сумати работи. И, нали, говорим си в автобуса, такова даже седнахме един до друг. И си лафиме и гледаме, нали, тако. И той вика, бе, знаеш какво, аз в Брюксел имам платена кола, само трябва да я взема да изложи номера и да тръгнем за България, защото нямаше смисъл, иначе трябваше да седа една седмица до следващия пазар. Тогава имаше хотели Формула 1, те беха ефтини тогава. Ама да седа цяла седмица в... в смисъл, аз щех да отида, нали, в Холандия. И там щех да седа, ама като каза, че има платена кола, вика, маре, връщам се с тебе. И тогава един Слави, и той имаше ЧЗ. Той не беше от София, живееше на квартира в София, там в съседния блок, 123 блок беше. И бачкаше парнаджия на... има една топлоцентрала, ама аз не знам тя съществува ли вече. Там беше некъде на долната спирка от левата страна, където беше енергото, ама те енергото го махнаха, сега построено нещо друго там. И не знам тази централа съществува ли, няма значение. Мисълта ми е, че той бачкаше там парнаджия, имаше и той ЧЗ и карахме.
И, защото близнака вика, тук сега един Слави ще е тако, той ще уреди документите, нали, това, номерата, транзитите. И отиваме и то Слави, същия Слави, където едно време сме карали мотори с него. И тръгнахме, тя колата беше в Намур. Точно така. А ние останахме в Брюксел, спахме в един хотел Формула 1 и на другия ден сутринта дойде тоя Слави и ни взе да ходим към Намур, да вземе колата. И тогава не мога сетна на кое околовръсно, така китайска пагода, ама цяло имение са японско или китайско, това за откъде тръгнах и докъде стигнах, ама тогава уникално красиво и така на пътя се виждаха портите, те правят едни големи порти такива с навеси. Те и китайците и японците правят такъв стил и вътре имаше така пагода, ама уникално, много богато имение, огромно. Тук земята по принцип Брюксел е много скъпа. Това пак дрънчи флицмейстера за камера, ама тук 70, ние караме с 60, така че няма страшно. И тогава това имение ми направи впечатление, ама ние бехме с лека кола, минахме и аз и към баси, каква красота. И от тогава 100 пъти съм обикалял Брюксел и по едното и по другото околовръсно. Никога не съм я виждал тази пагода. Къде беше тази жестока красота? Много такова богато са. Най-вероятно на мафията, защото то само земята струва милиони тук в Брюксел. А да направиш такова нещо, са много милиони. В смисъл, само мафията може да си позволи такова нещо. И от тогава не съм го виждал, не знам. Не мога да сета даже къде. Са може да е зад някаква е така стена, са може и тук отзад да е и да не се скива. Ама знам ли? Брюксел много тегаво се минава, между другото. Спускам по инерция, не дам газ. Е такъв байра готин, поддържа си някаква скорост. Ама тук вече става равно и ще трябва пип на гъста. От 30,9 сега в момента е на 31,9. За колко 5-600 км съм минал с този товар. Тежичко е. Ама е пълен с алкохол. Хладилен контейнер. И то е някакъв скъп алкохол. За щатите отива този контейнер. На 3 места товарих вчера. Обаче и на трите ми искаха лични карти и документи на камиона, такова, контейнера, гаранции на къде ще отида. Накрая минах през митница, сложиха ми една пломба така дълга лентова, много дебела, много масивна. И понеже спах вчера, влезнах в... имах още половин час за каране. 20 и няколко минути имах за каране. Ама вика, мога да няма место. И спрях в Белгия, как се влезе долу от към 403 или коя беше там магистрала. От Шарлевиле Мезиерс нагоре пътя за Шарлероа.
не знам кой е пътя. Ама как влезеш в Белгия и гледам един камион излезна от един паркинг и аз влезнах на неговото место. Е, тук пак спираме. И цяла нощ, то поне спускане, там минават камиони, как мина и от вятъра направо люшка. Събудих се в 1:30, заспах в 11, в 1:30 се събудих. Изгледах не знам колко серии на 2:30 от 5-ти сезон. И сутринта не можах да мигна, гад. И тако, много тъпо, като не се наспи човек. Ама не смеях, защото тук в Белгия няма къде да се паркира по принцип. И затова така на пътя. Ама, какво се прави сега? Съм учил за доктор. Добре, що дрънчиш. По принцип, трябва да се направят тия приложения. Като усеща, че караш бавно, нали, няма вероятност да те снима камерата, да не те предупреждава. Гледайте колко палета с цимент и някакви строителни неща са оставени там отдолу. Това, ако е в България, до сега са ги отмъкнали на някоя вила да са ги закарали. А тук, видимо, нищо не се прави. Сега някой може да си го ползва за склад. Защото е сушинка такова под моста. Ей, тук два камиона минават в лявата лента, да не е станало катастрофа. Аз понеже трябва да излизам в дясно, затова съда тук. Ама като гледам, два камиона се измъкнаха. Не, сега трябва да се внедря обратно в дясно, ама поне да изпреваря тук на няколко коли и камиони. Въпреки че май тук лявата лента върви по-бързо, защото те са и уния ще се включат тук, ама ние трябва да фанаме тук Мехелен, Антверпен. Но дрънка, аз съм намалил звука на под половината. И пак някакво такова силно се чува. Португалската гондола се чуди на къде я фане. Но сам минавам пред него. Аз ще пуснем Велара, вижте каква красота е в огледалото. Значи. Е, това е колата. Трябва да си я пазиш. Продължете на дясно.
пред нас някакъв много интересен Мерцес. Между лека кола и джип. Его веларък е от идея. Ако бех влезнал в една лента, както ми даваше навигацията, щех да избегна е тук това задръстване, щех да карам до там с 90. Всъщност е тук трябваше да излезе, защото там вече е късно. Е тук щях да излеза, ама пак същата работа. Нямаше да изпреваря и един камион. Тесла такъв телевизор, 42 инча има вътре. Бати, то... Нали, готино е да ти голяма навигацията, да скиваш повече неща там наоколо. Тук летището на Завентен. Спираме ли пак, бе? Школата как смело се внедри, без да знае имам ли спирачки, не имам ли. Продължете на тесно. Влезе то, докато ме е настигнал. И това много красиво Ауди. 5.0 TFSI A6. Много красива кола и вътре беше много готино. А бегите в ляво, да? Гледай, непрекъсната е линията и те ги е шубе да минат в ляво. Това е... Бати племето, значи. Дай, пич, влизи с тази гондола пред мен. А ти дясно ли ще продължаваш? Много подскача тоя ман. На пътя Васко, понеже си има ман, като му казах, че карам ман, той вика, понеже се намека возия, вика, не като Реното. А Реното вози далеч по-меко от това. Реното и отпред и отзад е на възглавници кабината. А това имам чуш, че само отпред има някакви възглавници. Трябва са тоя уикенд ще го разгледам. Да не випа да не влиза достатъчно въздух във възглавниците и затова да вози толкова твърдо. Ама ман... Винаги съм си мислил, че са хубави камиони. Че е да сваля камерата, че... Вече го обяват за телефон в ръката. А погледнете от другата страна, какво става на влизане в Брюксел. Опашката е до Мехелен, сигурно. И съдът и намърдат.
В смисъл, виждам камионите само, ама те има леки коли между камионите, има леки коли. Да, и аз пич. Ай, то държи си, ама ниско долу телефона. И цъкоти. Защото камерите гледат. И тия малумни клипчета, къде ги снимам, сега плащам и за това. Достатъчно, че давам за интернет по една турба пари. И да ме глобяват малко тъпо. Това е крайно време да приключвам с тия малумни клипчета. Сега явно и гледат там стотина човека. Ама... В смисъл... Некой ми беше писал, сега сутринта го четох, инвестирай в по-качествена снимачна техника, като младите ютубъри. Няма смисъл, аз си правя такива видео пътеписи, един ден като удърте, а... Абе, я да вие къде ходих едно време, какво правих, а камион си карал, ясно. Нали, в смисъл, правя ги заради себе си. Щом на някои са му интересни, гледайте ги, нали, в смисъл. А няма какво да научите. Много редко, в много малко клипчета, примерно, особено във Франция, там по националите, по селата, има много красиви къщи, нали, които могат да се видят. И като цяло, нали, интересните неща са малко в... моите клипове, повечето са е такива пътища. И влаковете. Ега, тия кога ще влезнат в Брюксел? Сигурно след 3 часа. Гледайте колко са камиони и колко такова. То сигурно от Антверпен даже задръстването. Иначе е тук Мехелен, много красиво градче. 4 дена седехме с жена ми в едно хотелче такова. Много готино хотелче. И не беше скъп. И си се разхождахме там в Мехелен. Много красива катедрала има. Уникална, жестока, просто... А Мехелен едно време е било ептен малко градче. И интересното е, тия католиците правят жестоки катедрали. Просто произведение на изкуството. Жестоки. Ти не мога да и се нагледаш, толкова е красива. И то на места, нали, трябва да кажеш Брюксел, там има хора, нали, кой да ходи в тия катедрали. А тук Мехелен, когато е строена тая катедрала, със сигурност в Мехелен не са живяли повече от 1000 човека, примерно. Даже дали 1000 човека са живяли. Защото през средновековието тия градчета, той като цяло населението на земята е било много по-малко. А всъщност той по този въпрос има много спорове, защото седат тия горе и наблюдават. Какво наблюдават от тия бусове? Дали не гледат камерите, това дали някой не държи телефон. И така, колко стана часа? 24 минути. На мен тара ми е от 10 до 1 час. Тама на 1 час, сега докато отида. Заявката беше на 17.42 да го остава то контейнер, ама съм изпратили от офиса. Много интересно ми пишат, можеш да оставиш контейнера еди къде си. Нали, не остави контейнера еди къде си, а можеш да оставиш контейнера еди къде си. И що може? Сега ще го оставя 17-18, там дори, че има туалетна. Защото тук в Белгия е много красиви тия Volkswagen-я. Погледни.
Ама то не е от електрическите, нали? То си е бензинов такъв, нали? Мой дизел да е, да? А много красив. Тук в Белгия няма тоалетни. Във Франция на всеко айре има тоалетна, такова. Карфур. Пица хът. Тук никога не съм пробвал тия магазини. А и по принцип в Белгия на много малко места с камила мога да влезеш да си напазаруваш. Ама аз като искам да си пазарувам, пала си колата, хова на Стаброек. Само че сега ще съм от другата страна на тунела платения. После ако дадат, а то днеска е четвъртък. Аз вчера във Франция как не спрех да си купа една франзела. Днес е четвъртък и трябва да се напазарува хубаво за уикенда, защото не се знае в петък къде ще хода, в събота къде ще съм, неделя къде ще съм. И ако дадат после да закача контейнер от другата страна на тунела, ще мина да си пазарувам. Гледай сега, свободна му е левата лента, обаче няма да мине да ми направи место. Гадо е, ако бех с бългийски номер, ще мина в другата лента, ми направи место. Ей, тия школи са много красиви. И Волвото уникално, гледай това как са го направили, жестоко. Всъщност то няма грозна кола от последните няколко години. Особено след 2020-та всички модели са много, много красиви, изключително. Сега като надежност, със сигурност не са... нямат качеството на колите от едно време. Обаче... ада. Та е туркиня или араб. Умрат да си напишат имената по номерата на колите. Тя верно готи на кола. Тук в Белгия не струва много пари да си вземеш номер, какъвто искаш. В смисъл не е като в България. В България за да ти наредат там еднакви цифри и да няма букви отзад е 7000 лева или 8000 лева. Това си е държавна такса. Нали, ако искаш. Тук е бате Жоро каза, че е платил за неговия номер 4 седмици 16 евро или 17 евро ли е платил. Вига колосалната сума от 17 евро платих, за да взема такъв номер. Ема видим, що не взема 3 седмици. Той вика, бе, 4 седмици по-така. И... Доналдсън. На комитски брат му беше представител на Доналдсън в България. Ама нещо фалирах. Сега пак се занимава с филтри. Айде, спираме тук. Там се не ви. Майко... Тара ми е до 1 часа, няма да си изненадам, ако го изпусна. От тук са до Антверпена е така.
Малко знаех, че така, по принцип е там около Мехелен, има един път и отият там от другата страна е 12-ката. 12-ката има твърде голяма вероятност да не е толкова задръстена, като това. Какво снимаш? Ай, бандата. Аре, весело, това клипче ще го кача, когато вляза във Франция. Защото френския интернет ми е 250 гигабайта във Франция и имам само 25 гигабайта в роуминг. А вчера, като спрях вечерта, сигурно само вчера съм опукал 3-4 гигабайта от тия в роуминг. Въпреки че сега се сещам, че и на българския телефон ми е 11 гигабайта или колко имам, аз съм го спрял него. Ама при положение, че им дам по една турба пари на тия измамници Yetel, трябва да си го ползвам тук. Интернето. Та така, ай, бандата. Ара, то тук задръстване, няма някакъв екшен. Гледайте това бялото, какво е интересно. Какво е това, бе? Много интересна кула. Със сигурност е електрическа. Те ги правят, те такива някакви. Много красива, много интересна. Е така назад, като между хеджбек, комби и седан. Нещо... Са, на Аудито също му е с много малък багажник и идва така задницата, ама онова просто е, е така... А, Мерцес това, бе. Мерцес. Да, няма да влезеш зад мен с този Порш. Его и Толса, и той се пъха. А иначе гледа с цайста в огледалото и вика сега той ще ме удари или няма ли да ме удари. А, тръгнахме, ама тръгнахме. Гледам им стоповете там отпред. Така, 21 км имаме до Антверпен. А, бандата. Аре, весело и без това стана някакво дълго клипче. И така. Там, където продължават вдясно, по-бързо се изнася колоната, гледам, ама ние понеже е тук след тунела, нали не веднага след тунела, защото ако продължиме наляво, отиваме към, какво беше там, Берчем ли? Такова, веднага след разклона, трябва да минаме вляво. Елтрако. И това да не е шефа на Елтрако с това, как се казва, що модел на Порше, бе. То електрическия
Макан ли? Какво беше? Не макан. Гледай го сега тапанара, отдея влезнава в нашата лента, сега се опитва да се върне в това и на смете трафик. Бърчем, да. Аз трябва да видя в Google дали някъде от другата страна, където ми седи колата, нали? Защото смисъл с камиона не става. Да има някаква бирария, където да има така истинска бира. Защото тук в Белгия, ма в Брюксел, съм пил най-жестоката бира в света. Уникална, споменал съм го много пъти. Мътна се едно много разредена боза. Защото това, къде го продават в бутилките, това изобщо не е бира. Това е някаква вода с консерванти, спирт, отцветители, ароматизатори, всеки лайна с прас. А, тази стрелка сега що свети така отгоре. Ще моля го изпреварим на този гондолата преди да се внедра вляво. Тя е затворена тази лента за движение. И там долу някакви мигат нещо. Май трябваше да изпреваря още няколко камиона тук в десната лента преди да се внедра. Мога да ги изпреварвам са отлево, защото... Приготвил съм само, ама тия 2,8 км ще ги мина за половин час сега. Това Волвото колко е смешно с малка кабина и камион трябва да си е камион. Що правят такива смънички кабини? Сега със сигурност са малко по-евтини от другите, ама аз ако съм шеф на някаква голема транспортна фирма, никога няма да купа такива малки кабини, затова че примерно малко по-евтини от другата кабина.
А, това е Астра, бе, Opel Astra. Много готино. Едно време Астрите беха много смешни, въпреки че като излезнаха, аз още бачках в Австрия. Когато излезе Астрата 91-а или 92-а година. Интересно нещо е това, мана. Некой беше писал в коментарите навънка, спира да вали, вътре продължава. Е тук между вратата и кабината, а нито удряна, уплътнението е здраво. В смисъл, ако е удряно, то ще си личи. Абсолютно право е, уплътнението е здраво. И некой беше писал, като слизаш от кабината, винаги си взимай ключовете. Е, го продължава да тече. Са пак една така баята капка падна. Що твърде вероятно наистина се заключва сам тук, ако некъде даде на късо. Защото пада баш върху това. Баш върху тия бутоните. И трябва да се внимава. И затова ключовата ни превантивно са винаги в джоба. Въпреки че къвто съм разсеян, него път мога слеза и да се заключи кабината. Както стана веднъж с магнума ми червения. Баш тук в Антверпен, тим, кое пристанище беше, кой номер. В смисъл е самия предпочитане, мога сета номера. 11, не, там където. Коли товарят много там. Ай така, слизам, заключвам, отивам да се чекирам на излизане, вече съм оставил контейнера и връщам се, ключа на бачка. Та разбивах ключалката. Са оставам цял контейнер с алкохол да заминава за щатите. Да, някаква много сериозна пломба беха сложили. Иначе човек да се изкуши, защото то е някакъв скъп алкохол. Наистина скъп. И така. Ай, ванната. Е, сега стол пред мен е Софийски ДАВ от новите. Той ме изпревари, аз карах най-отзад в колоната. Изпревари ме. И аз тръгнах след него, изпреварихме сумати камиони и един бългийски камион го изпреварвам и той ми прави така на прозорца. Един вид, че много пари ще спечела ли, не знам, защото нали, така за пари се прави. Не знам, що го направи. И а иначе то посна го да ме изпревари и го гледам, нали, да видя дали ще ми махне. Вижда, че съм с български номер. Обаче такъв надменно гледа напред. И аз тръгнах след него. Въпреки че аз съм една идея по-бърз, защото съм сигурен, че това е максималната скорост. Аз имам още 1-2 км отгоре да карам. Ама много дълго ще се заседа в левата лента, защото пред него има един румънец и той кара с тази скорост. И два камиона, докато ги изпревара да на мен стигне, аз съм с две цистерни натоварен. Слизам надолу към Люавър. Това тук е Гент, нали знаете, сега по околовръстното на Гента и то три кемпера е паркирал тук за продажба.
Вижте, GMC-то. Много ми харесва тоя модел. А той е с такова, надигамо с тавана. И нагоре става като палатка, ама това само лятото може. Са няма как да стане. Това е ЦС в аварийното ли кара или тръгна да излиза? А, просто... Кво стана, Ивайло? Да, му се не ви. Чай, то сега ще ме пусна ли? Не видех. Такова очудих се, що он я влезна в това. В аварийното. А то, защото това си е било опашката. Е, гати. Задръстването, докато стигаме до светофара, ще стане на следващия изход. Къде е? Ма аз вече завих тук. Да, му се не вие. Ако бех продължил на там, ако знаех, че абе, хем видях, че е задръстване. Божа работа. Застанах си в лявата лента, защото трябваше да влезе тук. Трябваше да продължа на там и да обърна. Да обърна там, нека и оттам да се включи. Даже и да мина няколко километра повече, аз ще спестя сумата и време тук. Там са не ви. Вайло, какво снимаш? Гледай си пътя, пич. Гледай, в обратна посока задръстването е до това. А, тук и ченгетата са в задръстването. Ако беше в България, ченгетата ще са минали най-отпред тук през аварийната лента. Сумати време чакахме на предишното клип, че се виде как в последния момент се внедрих и той е един с оранжев камион. Добре, че ме пусна, въпреки че той най-вероятно не виде, че съм с български номер, защото той беше белгиец. И ако ми беше видял номера, нямаше да ме пусна. Между другото, ето с испанския камион, е тук сега с въто, където е на това. Мина на предишния светофар, може и аз да мина, ама има камера тук и... А защо не минах? Защо не минах? Тоя тъмън беше запушил камерата. Също не е много сигурно дали нямаше да ме снима. А то с испанския камион, са където отясно на предишния светофар, се шмугна много тарикатски в левата лента, ама то мас не набира. Аз па мас. Ман. Да, могас. Не ще да набере. И
Ама го разнахме испанеца, защото той е натоварен и бавно набира. Аз съм празен и що годе добре върви. Даже в момента един кае караше зад мен и той сега го изпреварва. Той испанеца. Така, сега светна предния светофар. Сега светна червено, дано докато отидем до там да светне зелено. Ама и тия с леките коли не карат да му се не види. Тук е 90 ограничението и те... Айде да светна зеленото. Да, светна зеленото. Тия с леките коли дано да минат. Да мога и аз да мина в лева лента. Въпреки, че то е празно шаси, то бързо ще набере. Не. То с контейнера бави левата лента сам. Не, изпревари ги. Само че... Сега тоя с синия камион ще ме запуши мене. Не мога да го изпреваря. Сега и тоя ще тръгне да ме изпреварва. С дафа. То между другото го изпреварих там в опашката. Много красиво му светът на новия DAF фаровете. То с този контейнер, ако е пълен, ще мога да дръпна пред него. Ама ако е празен, няма пломба, най-вероятно е празен. Нямам шанс. Ей, то с мотора, бе. Как се врат с тия мотори са? Между другото, днеска в маркетплейса е едно такова 1100 кубика BMW, пак този тип, много готино, го продават, нека в Холандия беше, беше някаква цена 1200 или 1300 евро. Което за тук е реално, това му е седмичната заплата. Фактически тук с една седмична заплата може да си купиш що годе хубав мотоциклет, нали? Са не е нов, новите са скъпи, ама хубав мотоциклет за едноседмична заплата в България, примерно с едноседмична заплата може да си купиш някой Симсон, примерно, там или Балканче, нещо. Добре, бе, тоя с тоя фокус.
бутна отзад, ще му направя фокус, мокус, бърба фокус. Помните ли го филмчето за барбароните? Те викаха така, фокус, мокус, бърба фокус. Гати, да бех обиколил. Ама става жестоко задръстване там, където излизам от големите пристанища. Ако бех фанал, нали, посока Антверпен и да се включа направо долу в магистралата, ние сега ще излезем на магистралата тук. 2-3 км от тук е по-пряко. Обаче е бати задръстването. То никога такова задръстване там, където чакахме на, как се казваш това, за Вентем ли, там над Гент, където се включихме в предишното клипче. Там виждаш как беше опашката, чакахме сумати време, тук задръстване. Ама щеше да е по-бързо да мина от там, въпреки че там са и там става задръстване. Аз заради задръстването гледам да минавам от тук, обаче те явно всички бягат от тук. Хем тук е по-пряко, с няколко километра е по-пряк пътя, защото там не се връщам към Антверпен и да фана магистралата, а директно продължавам посока Гент. Той зае Брюгия там по този път напред, където завихме ние. Гледайте тук влакове, тук са заводи на Volvo, по принцип и на... Всъщност на няколко марки има такива автомобилни заводи, ама точно е тук отзад на Volvo. Ай бе, стъмни се бе, искам да тако. Да фана да си напазарувам, защото сега ще карам надолу през Залюхавър съм. Гледайте колко нови коли седат. Пълно е. Много са красиви тия Volvo. Много готино ги правят и отпред са габарита, така като на... Те всички камиони вече почнаха ги правят с такива габарити. Какво снимаш? Ай, Вандата. Аре, весело, тук е задръстване. Такова, сигурно, бая време ще ни отнеме, докато стигнаме там до... Те, освен че направиха, нали, то светофар имаше и преди, ама сега направиха и кръгово.
А тия с леките коли, гледа, до последно бутат най-отпред да се шмугнат. Ние по принцип сме заналяло, защото едната лента продължава напред. Ама мисля, че тая са нашата ще дръпне по-бързо. Сега ще видим. Приготвил съм се, момент отдавна съм се приготвил, обаче его, влаковете не изпреварват. Тук е товарните заводските влакове карат по-бързо от нас. Дай 100 омайган, че ще влезе някой пред тебе, бе. Некоя от тия са тука, къде набират скорост, 100% е за наляво и ще се бодне тука. То с тоя фригото не си намери место в ляво, в дясно. То и аз така по принцип гледам, ама... Абе, тия по-бързо се движат левата лента, защото там фактически става на 3. Ето с мотора. Добре, че го видях в последния момент. А, така или иначе сме за следващия свят. А, то мина с контейнера на червено, бро. Е, това е пич, бро. Бро, бро, бро. И е много редко тук да мина на червено. То е явно бърза за някъде. Защото иначе са... шуми. И така. А, бандата. Днес снимах няколко клипчета. Но... после като влеза във Франция, до вечера преди да си легна, ще ги пусна... Не, всъщност аз трябва... ще направя пауза 45 минути. И само че да не я направя някъде на магазин. А, пич, ти си извлекач, защо не караш като леките коли? Аз ако съм извлекач, ще да съм много напред. Е,
Ето новия Hilux, какви са му готини габаритите. Предполагам, че и стоповете светят красиво. Така. Ами мигач е диоден. Трейс-деветката, габарита, не знам, диоди ли са, такова неон ли е, лед ли е, не знам какво е. Нали, свети много готино, така, не е с лампа, или е лед, или е неон некъв. Обаче другите кружки са с такива обикновени нажижаеми. Аз съм наредил лед лампи, то ми свети постоянно и чека, защото има white model и като прави чек и тя цялата кола издава едни блицове такива, ченгетата ме гледат странно тук по Германия по това. А тук аз постоянно се отплесвам, а направиха за камионите 80. Сега като стъпим на магистралата тук след 3-4 км, за камионите 70. И мърт средна скорост. Пуснаха гъста там напред. Даже спирачки напиваме. Това е електрическо левен билд Build Tour Dreams. Каква е тази кола? На емблемата това му пише. Build Your Dreams. Построете мечтите си ли? Ма какво е това? БЮД с големи букви па написано долу, 100% електрик. Сега много фирми почнаха правят електрически коли, ама е това е класиката, е това Volvo. Няма чупене. 270, значи много ми харесват. Аз преди много година това Peugeot като го купих. Защо го купих това Peugeot? Един продаваше Saab, много готин, тук с вградена навигация, 26-та година беше стар, обаче е такова. Много готин с G3 газова уредба. И той си холандец, пичи. Аз му викам, хубава ли е колата? И той вика, човек нещо и няма на колата, 1000 евро искаш, 999 евро. Я беше обявил. Вика, нищо няма на колата, вика, обаче си купих нова и затова я продам. И аз две седмици го мотам, сега утре ще дойда, в други ден ще дойда, не мога фана някой да ме закара от там. Защото беше, не знам на колко километра беше от Ротердам, ама пеша не можеше да се отида. И... Защото му викам само събота и неделя съм в Ротердам, нали, свободен, със свободно време.
Той вика, тази службата, където е за транзитните номера, вика, бачка в събота до обяд. Вика, ако дойш, и аз е така няколко седмици, а е другата седмица и накрая пича, вика, е, продалх я, човек. Вика, не мога да чакам. И ма е яд. А в момента на газ се най-ефтино се возиш. А и те сабите си турбинирани. А и е таки, аз почнах да разправям за Волвото V70-ката. Е таки, имаше няколко... Такия повечето са дизели, ама има и бензинови с газ. Е тук сега вече ме подсетете да спазвам ограничението горе. Като се появи камионче и такова. Защото... Ай, всичко живо по снага става. Леките коли поне да карат по-бързо. Его, има 100. Даже не 100, а е 110 всички. Много красив цвят. Какво е това? Шкода ли е? Ауди ли е? Много красиво. Ево, тук е 70 за камионите са. И понеже мърт средна скорост, сеги камерите отгоре. Оня ден е така, си изпуснах. Давах газ, не знам от чело ли, но не ме ли е от чело. То Мерцедес е много красив, фаровете отпред. GLE 350. Комшията ми до мен е къщата, където с една до друга. Още миналата година си купи, ама не, то е малък джип. Едни големи такива, огромни, не знам какви букви се водят. Бензиново такова, 560 ли е и 80 ли е, без голем мотор е. И... Чай, че тук още е 70 за камиони. А то сега там става за всички 70, не само за камионите. Добре, има ли камера тук? Сега аз не виждам камера. Абе, на този камион май нещо нема реглаш на предницата, защото е така, едното колело като се разтресе и тръгва на една страна. Его е тук, като мина през неравност и дърпа.
Айде, тук отпадна 70, то ява видим, тия сега ще карат ли? Как ще затворят магазините, докато слезе надолу? Аз сега тук на Кортрайк трябва да зареда нафта. Половината резервуар го няма. И там ще загуба 15-20 минути сигурно. Всъщност това е идеалният вариант, ако няма камиони, защото ако трябва да чакам 2-3 камиона и става. То след като кола, що не кара са? Опалист. Тия с опалите винаги така карат. Много странно. Ама его е, това пред нас е Хюнда ли? Кво е това? Дело ли е? Добре, защо не карат това? Това е мацка. Гледайте в обратна посока пък какво става. Ние пак се движиме, може да е по-бавно отколкото трябва, ама се движиме. Тия в обратната посока са спрели направо. На някой му паднала оранжевата лампа с кабела за запалката даже. Е, сега беше тук в аварийното. Какво снимаш? Нищо не се ския. Толкова е размазано. Ай, чисто стъклото отзад на камерата. Все едно през мъгла, така се вижда. Ай, банът. Она меня любит до потери пульса. За нее готов я поломать его, вот и не суйся. Вот она моя любовь, и дама хулиганка. Нагадала на руке моя цыганка. Я ее не баловал, так как не богат. Но она рядом со мной ходит очень элегантно. Стала королевой моего же замка. Потайная комната моей души загадка. Она меня манит, а я тут не бой волка. Немного понимания и долг этого долга. Много мне не надо в этом время мире. Только ты и пару деток для меня любимы. Дорогая, нам дорогая, далеко уйти. Меня карает и ломает, давай
Гаваю летим, на Гавайи, на Бали, да выбор велик, укажи мне, сеньорита, куда сердце велит. Мое небо рассыпано ледяным дождем, ты в моем плену, буду твоим вождем. Ступай со мной, я не подведу, разделю с тобой радости и любовь веду. Любовь звучит банально, давай порычим, это будет наша фишка, ведь вода горячи. Иди ко мне поближе, держись, полетим, не далеко до рая, здесь устроим романтик.
наши дела. Вятую не спил твои оспытила. Загнал петли, не знайду душу не боли. А я боли, и кровь крепи. А дом, как же мы сли, меньше сли, больше дела. Поплакала и стол, и ангел свела. Засяем день таемным знаком ее. И мама молода, и закон она мала. На кухне все одного плакали. Зотило ніч, ранку все стало сіре. Знайти нові кольори, душу я лице. Обійде ще, що треба ще. А серцю відпочне, менше слів, більше віри. Поплакала і знов, і рано розсвіла. Засяє день таємними знаками я. І мама молода, і закохана мала. На кухні всі однаково плакали. Поплакала і знов, і рано розсвіла. Засяє день таємними знаками я. І мама молода. Бандота, ще фана телефона ми, трябва да видя на Google Maps задръстването в Лил, какво е и дали да не го обикува по околовръсното там, където отдава за Париж, направо излиза отдолу, да видя ако там няма задръстване, ще карам оттам и така. А е много весело и юнат. Спрех да си на пазарувам, а между другото е сега слушах няколко песен, няколко пъти слушах една песен на Фирето. Е сега ще споделя в Фейсбук, много яка. А тя да не затворят магазина.